Гледате и слушате предаването за макроикономика, видимо и невидимо. Аз съм Калим Манолов. Темата днес – здрави ли са публичните ни финанси? Гости Валентин Петканчин от френския пропазарен институт Молинари, Любомир Дацов, бивш заместник министър на финансите в две правителства. Господин Петканчин, можем ли да доразширим или довършим вашата метафора за здравата българска лодка, вързана с Титаник, че и самата лодка не е чак толкова здрава, или поне някакси размолили са се дъските, има вече малки пробойни, които могат да се видят при по-внимателно вглеждане и могат да бъдат опасни? Да, може би има много неуредици, но двете първостепени от важно по важност неща, което е, нали, частта на държавния дълг и дефицита, са показатели, които показват, че все пак и да изтича малко вода, лодката все пак може да плува. Другия въпрос е въпроса с паричната система. Там българския лев, знаем, е закачен за еврото. Еврото до сега издържа, нали, доста добре, макар че за 10 години с 2% увеличение на потребителските стоки, те хората може би не си дават сметка, защото си мислят, като им казват, нали, че с 2% няма инфлация, а то всъщност има огромна инфлация, която обаче не се отразява на потребителските цени в момента. Може да вземе няколко години. Тоест, от началото на създаването, еврото той загуби 25% от покупателната си способност. Значи, като кажете на някой 25%, това все пак не е малко. Една четвърт. Да. Да. А пък като знаем, нали, примерно, хоризонта на един човек, му е какво, 20-30 години да работи и след това да има спестяване, за да може да живее на стари години. И това значи за 30 години, ако е 25% за 8-9 години, 10, това значи, че почти всичките му спестявания, ако не трябва някъде да ги инвестира, еми те просто ще му се изпарат. Но до сега все пак има някаква стабилност, която е свързана с еврото. Така че тия два показателя, нали, пари, които, нали, не са както беше края на 90-те години, да могат да претърпяват хиперинфлация или висока инфлация, и все пак държавни публични финанси, които са в общо взето, казах, сравнително добро положение. И може да има и други неуредици, нали, в икономиката националната, но тези две неща все пак са горе-долу на добро ниво в България. Проблемът е, че с еврото, както го казах, там сме свързани иначе с един Титаник. И евро в момента се създава инфлация, защото инфлацията трябва да се разбере като създаване на пари от нищо, от банковата система. Вие, между другото, ЕЦБ, да, или банките. Инфлацията не е увеличаването на потребителските стоки. Това е следствието от инфлацията. Да, ние след малко ще покажем една малка книжка, един пропазарен комикс, който издавам тайната. Вие ще пуснете на българския пазар по собствена инициатива. Там прекрасно се обясняват тия неща. Това е бащата на известния, поне за поне част от българските икономисти, Питър Шиф, Ерлин Шиф. Той така ли обяснява горе-долу инфлацията, както вие? Ами, и какво би казал в сегашната ситуация за Европа, пък и за България? Еми, би казал общо взето, според мен, че инфлацията в момента се създава не само в Европа, ами и в Щатите, защото Централната американска банка беше първата, която започна с трилионите долари. С трилионите долари. И нека това е, между другото, нали, отваряме една малка скоба, нека не забравяме, че август месец и преди кризата, която сега, нали, се ускори в еврозоната, центъра на проблемите общо взето на финансовите пазари бяха Съединените щати. За съжаление, които се бяха, нали, хвърлили в тези операции за създаване на нови пари с трилиони. Но нека завърша просто по вашия въпрос. Мнението ми е, че, нали, рисковия фактор за България, според мене, в момента не идва толкова от състоянието на държавните, на публичните финанси, понеже това е темата днес. Всъщност, да, фондовете, през които минават и се разпределят парите, събирани от данъци. Да, ами просто идва отвънка и от европейската и световната ситуация, най-вече, която съществува. И ние сме невинни. Не, че сме невинни, но риска за българската икономика, според мен е това, което видях, няма да дойде от едни, нали, публични финанси, които са извън всякакъв контрол. Да, добре, за вътрешните рискове, вие като бивш заместник финансов министър, господин Дацов, безпокоилите ли се от намаляването на фискалния резерв и от бъдещите плащания по дълга до година 1 млрд. 800 млн, за които вероятно ще се емитира държавен дълг отново? Да се опитам и аз да дам пример с кораб. Те
скоро, в новото време, нали, имаме една катастрофа там, край този италиански остров, да, където един от големите пасажирски лайнери катастрофира. И ако пак трябва да нагледяваме ситуацията през корабите, в случая се вижда, че корабът може да е супер модерен и супер добър. В случая може да направим алегорията с българската икономика, с българските публични финанси, които действително добре са конструирани. Ама като им е калпав капитана, видяхме какво стана. Удари се в острова и проби кораба. Тоест, в случая алегорията, в край на краищата, за да бъдем коректни, трябва да кажем, че аз съм и политическо лице, освен икономист. Да, така, вие си имате своята пристрастие. Няма как да не заключа в случая, че слаб ни е капитана и слаб е отбора, който ръководи в момента в икономиката, защото повечето от нещата, които се случват в момента в икономиката, пък и в публичните финанси, са благодарение на инерцията на предишните години. Но това, както виждате, по подобие на лентичките, които се режеха предишните две години, и те се изчерпаха. Колко милиарда изядохме от... Около 9. Така, и колко? Няма 4 още. Около 9 милиарда общо са изядени, включително 4 милиарда са изядени от... 4 милиарда и половина са от фискалния резерв. Възстановими ли са? Ами би трябвало, значи по два начина има, това е благодарение, ако държавата престане да прави дефицити, естествено е, че са възстановими, защото трябва да кажем, че фискалният резерв беше похарчен от една страна поради обективни причини, защото има дефицит. А дефицита в публичния бюджет, той се финансира от два основни източника. Или взимаш заем и или изразходваш наличните пари, които имаш, или приватизираш и вкарваш нови средства в фискалния резерв. Очевидно няма какво да се приватизира. Не, поне... има какво да се приватизира, но... Не, има какво да се приватизира, но въпросът е, че това правителство, общо взето, едно говори, друго върши. В случая, спомням ми се, че то в неговата управленска програма дойде със силни обещания за приватизация. Всъщност, нищо такова не се случи. Няма и през тази година, доколкото разбираме, да се случи. Така че от тук няма какво да се чака. И тогава остават два източника. Или емитирате дълг, независимо дали на външния пазар или на вътрешния. Някой казва, че и това има значение, по-добре да е външния. Не, това има макроикономическо значение, дали взимате заем навън или отвътре. Защото когато взимате пари отвътре, това означава простичко, че при наречения ефект crowding out. Тоест, вие се явявате конкурент на частния сектор, при положение, че държавата винаги е с по-нисък риск. Няма от която да и да е компания. Сектор. Всеки предпочита да даде на държавата, а не да частния сектор. И от тук вече изпадаме още... Ма значи, това се случи преди няколко месеца. Имитирахте... Това не само, че се случи, това си е в процес от последните две години. А и нещо друго, ние сме в една особена ситуация и не бива да не отчитаме, че всъщност нашия фискален резерв, фискалния резерв на правителството е част от тъй наречения валутен борд. Да. И фактически вие, когато изтощавате този фискален резерв, вие намалявате и валутния борд, т.е. правите парична политика. И то в положение, нали, на замразяване, на фризиране на паричната маса. Т.е. правите допълнително кредита за фирмите да бъде по-труден. Освен, че сте конкурент, вие всъщност намалявате и парите, на които са на разположение. Така че чисто макроикономически аз лично имам много забележки към правителството и ако погледнете тези отделни процеси, те изобщо не са толкова розови, а напротив са доста обезпокоителни. Ще стигнем май ние до друго заключение в края на нашия разговор. Не, аз се пошегувах преди известно време, че ние сме направо отново за рекордите на Гинес, само че в отрицателна сметка, в отрицателна светлина, защото ще бъде, може би, първата държава, която ще направи дефолт по публичния си дълг, при положение, че има около 16% ниво на брутния си на дълга спрямо брутния вътрешен продукт. Тоест, това ще бъде уникално. Няма никаква причина това нещо да се случва. Но общо взето, ето тези дреболи, неумението да управляваш всъщност, водят до такива смешни неща. Поне заговорихме за това как се генерира дълг от държавата и кое помпа инфлацията. Сега да видим как обяснява това един класически пазарен австрийски икономист Руин Шиф. За първи път във видимо и видимо прелистваме един
Комис, който предстои да излезе в България. Най-краткото и забавно въведение в науката за икономическото развитие, което ще ни даде основание и за коментарите до края на предаването. Скоро предстои да излезе на български език класически предпазарен комикс на Ерлин Шиф. Как се развива икономиката и защо изпада в криза. Това е може би единственото по рода си произведение в духа на австрийската икономическа школа, което съчетава по уникален начин хумор, фикция и здрава икономическа мисъл. Шиф популярно обяснява източниците на икономическото развитие, откъде идва спестяването, как се създава капитал и защо държавата го руши. Защо потребителските кредити са разрушителни за икономиката, откъде идва инфлацията и защо цените се покачват, а също и как държавата създава безработицата. Комиксът е приказна история за един остров, на който живели трима души – Ейбъл, Бейкър и Чарли, които всеки ден ловели риба, за да се изхранват. Ейбъл е разумният и предприемчивият сред тях, докато Бейкър и Чарли предпочитат да почиват вместо да работят и да взимат потребителски заеми вместо да инвестират. Икономическото и социалното развитие на острова започва, когато Ейбъл създава първото капитално съоръжение на острова – мрежата за ловене на риба. Потребителските кредити пък, които пропиляват спестяванията, докарват първата криза в островитянската икономика. Когато Ейбъл отказва да дава невъзвръщаеми потребителски кредити на хора като Бейкър и Чарли, на сцената излиза грубиянинът Франклин Ди, който раздава заеми наляво и надясно и чийто прототип е американският президент Франклин Делано Рузвелт. С развитието на островитянската икономика се оказва, че подходящите места за съхранение на спестяванията с тяхната разменна единица – рибата, започват да не достигат. И тогава Макс Гудбанкс създава първата банка, благодарение на което островът продължава да се развива и благодетства. Междувременно Сенатът гласува нов закон за отпускане на нисколихвени държавни заеми, а Франклин Ди пуска парите без покритие – Franklin Reserve Notes, в резултат на което спестителите губят по една на всеки 10 техни риби, депозирани в банката. Тогава всички виждат, че апетитът на държавата е по-голям от щедростта й. Особено когато в края на първата година толкова голямо количество риба било изтеглено от банката чрез множеството на обезпечени пари, че вместо да спечелят, спестителите загубили по една на всеки 10 свои риби. За да не се разкрие измамата, в лабораторията за риби започнали да правят официални риби от изхвърлените рибешки кости и кожа в съотношение 5 за 4, от 4 истински, 5 официални. Печатали са все повече на обезпечени пари, официалните риби ставали все по-дребни, цените са удвоили. Безработицата растяла поради липсата на капитали за финансиране на индустриални проекти. За да се справи с нея, Франклин Ди започна да печата неограничено количество чисто нови банкноти, с които плащали на работниците, но те веднага се втурвали към банката, за да обменят банкнотите си срещу малкото останало в наличност депозит от риби. В банката не останали нито истински, нито фалшиви риби и тя затворила. Недоволството растяло. Старите техники за изкуствена заетост, увеличените субсидии и лесни кредити вече не давали резултат. Франклин Ди бил принуден да каже единствените честни думи в кариерата си. Струва ми се, че отново дойде време да се заловим с риболов. Здравейте и слушате Видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. До коя страница сме стигнали в България от този комикс Гусин Петканчин? Вижте, той наистина е много уникален, защото въпреки, че е писан след кризата на 70-те години, значи началото на 80-те, човек има чувството, като го чете, че той просто е писан за вчера, преди кризата, която сега ни е така... Значи всички кризи си приличат, защото държавата ги предизвика. Едно имаме чувството, че сме направили една обиколка на стадиона, нали, политиците са могли да направят и централните банкери, и сме на абсолютно същото место, като преди 30 години, където, както казах преди малко, щатите, нали, долара, рухване на долара, проблем с американската икономика, бяха в центъра на вниманието, както те бяха през август месец миналата година, когато Съединените американски щати и САЩ си загубиха своя рейтинг с тройното А. И бих казал, че което е интересно, че има много елементи, които ги намираме ежедневно, даже като слушаме новините. Елементите за банкова паника, това още нали не е актуалност по телевизията за Гърция, макар че в Гърция депозитите, влоговете в банките са намалели от година и половина с повече от 25%. Част от тях са български банки, между другото вече. Да, 70 милиарда, които липсват.
И в една банкова система да се намалят депозитите, влоговете са 70 милиарда, това значи поражението, злото е много по-голямо от тия 70 милиарда. И печатането на пари, както беше казано от Франклин Ди, е точно това, което наблюдаваме и с ЕЦБ, и с Американската централна банка. Просто последствията от всички тия действия, които са непрецедентни, би казал, в икономиката международната икономика на 20 век и 21 век, това, което в момента го изживяваме, сме в абсолютно непознати води. И не можем да сме много спокойни за публичните финанси тогава, нали? Особено, щом държавата ги управлява, което предизвиква до голяма степен. И още повече лева, като е вързан за еврото, защото там става дума за едни рискове, които просто са, нали, минават много над България. Става дума за един риск на международната парична система, която в центъра на която е долара все още. Така че ако има един проблем с долара, и с еврото, и с всички други хартиени пари ще има проблем, включително и с евро. Ще свръщаме ли към златото, според вас? Еми вижте, няма точно жив политик, който да препоръча това и да точно го пожелая. Точно такъв е бил въпросът и на края на 70-те години, защото може би ние не си го спомняме, но долара е загубил близо 2/3 от стойността си в продължението на 10 години. И въпросът е бил точно такъв тогава. А пък златото, цената му се е качила от $45 на над $800 в продължение на 10 години. И въпросът е бил, ако тази международна парична система просто избухне отвътре или се разруши, какво ще стане? Според мене, моето мнение е, че ако това се случи, просто спонтанно хората, имате примерно един производител в Бразилия, някой друг в Китай, на международно ниво, ако трябва да търгуват, какво ще каже бразилец, ако продава на китайца? Ти няма и платиш долари. Ми платиш естествено в какво? В зърно ли ще, в петрол ли ще? Бе, я ми плати в злато. От 6000 години, откакто съществува човешката цивилизация, златото е играло ролята на пари. На истински здрави пари. И от 71-а година, което прави близо 40 години, живеем в една икономика световна, в която златото не игра никаква роля. Да, което е част от проблема. Господин Дацов, допълнение от вашата страна и накрая... Извинявай, на коя страница е това с намаляването на лихвите? Е, не знам, на Изус комикса, той господин Петканчин, по-скоро трябва да... Вие търсете през това време... Значи това е страницата, на която в момента се намираме. А, до там сме стигнали, казвате. Там, където държавата всъщност... Да, се опитва да намали лихвите. Да. Тоест, това е доста така модерно в момента, макар че... Кайте го, 32-а страница. Значи ние сме на 32-а страница от този комикс. В началото сме на половината път горе-долу. Но този комикс в момента, аз си помислих, че си правите някаква шега с правителството. В смисъл, че показва и е част от това, каква е разликата между външната среда и българската среда. Ние си говорим и вие говорите непрекъснато за опасността отвън, но всъщност, ако трябва да си това говорим е тази, открито, по-добре за това. Аз много повече вярвам на това, което се случва в Брюксел, на политиката, която води ЕЦБ, от това, което се случва в момента, защото това е комикс, който е издаден 70-те години. В момента в българската преса, нали, това, което е актуално, е комикса за пениса Кънчо. Тоест... Сексуално възпитание, да. Не. Това е всъщност някои такива странични неща, да. Са много важни за нивото на дискусията и на темите, които са в... Я се надявам този другия комикс. Именно това е разлика. Покажете го за инфлацията. Аз смятам, че това е нещо много по-актуално. Покажете другия комикс за инфлацията на камерата. Отколкото на другото нещо. Много се надявам тази книжка да стане част от образователната система на България, макар че и силно се съмнявам. Обаче да кажете някои думи в края на предаването за риска от плащанията по външния дълг до година. Ще вземе ли пари, откъде и как? Това е въпрос изцяло към правителството. Ако ме питате дали тези плащания като цяло представляват някакъв проблем, от системна гледна точка и от гледна точка на възможността за осигуряване пари, те не са никакъв проблем. Мисля, че това, което се случва в момента и леко разгарянето на тази истерия и спекулирането с фактите е чист пиар.
Тоест, вместо реално да се върши работа, се прави някакъв пиар и се прави от скандал в скандал, че за да не се занимаваме с важните въпроси, за да не се задават истинските неща, например за безработицата, за икономическото развитие, какво се случва след една година с България. Но нека да ви кажа, 4 милиарда лева, т.е. 2 милиарда евро, просто за държава като България, това са, дори за България това са малки пари. Няма никакъв проблем държавата, ако поиска да излезе на външния пазар. Верно, ще се види, че всъщност външния свят не гледа толкова положително на нас, колкото ние тук вътре се рекламира, но в рамките между 5 и 6% няма никакъв проблем. Лихва, България да вземе около 1 милиард евро и то в рамките на 3-4 месеца може да се организира. И защо се драматизира около тогава? 2 милиарда или 1 милиард, другия 1 милиард евро може да бъде намерен. Защо се драматизира, за да се отклонява вниманието единствено, така ли? Или после да се припише по-голяма заслуга за решаване на труден проблем? Общо взето, да, това е някакси поведение на министър-председател и на финансовия министър, пък и на останалите. Общо взето, те създават кризи и след това нали, се явяват хора, които решават тези кризи. Трябва да завършваме отново отговор, след всичко, което казахме. Здрави ли са ни публичните финанси? Аз мисля, че няма проблем с кораба. Има проблем с капитана. А с лодката, господин Петканчев? Аз мисля, че няма голям проблем с лодката, но кораба е, към който е закачена, има пробойна. Интересно, ще видим в това открито бурно море, в което плувахме почти час, докъде ще стигнем и то съвсем скоро. Автор на днешната ни поука е прочутия римски оратор и държавник Марк Тулий Цицерон. През 55-та година преди Христа той казва, разбира се, това е осъвременен превод, бюджетът трябва да бъде балансиран, хазната трябва да бъде напълнена отново, публичният дълг да бъде намален, помощите за чужди държави трябва да бъдат съкратени, за да не изпадне Рим в несъстоятелност. Хората отново трябва да се научат да работят, вместо да живеят от социални помощи. Това беше Калин Манолов. Гости в днешното предаване бяха Валентин Петканчин и Любомир Дацов. Останете с България ОНР. Приятна вечер и успешна седмица.